По повод Дени на здравето и спорта в професионална гимназия генерал Владимир Зимов Сопот гостува на училището доктор Неделя Щонова. Директорът на професионалната гимназия Катя Адърска представи пред учениците престижната и голяма автобиография на доктор Щонова. Доктор Щонова е носител на какво? Множество журналистически награди. Кога се дават награди? Когато можеш, знаеш и постигаш. Тези награди са и присъдени както по света, така и у нас. През 2010 година в Стокхолм конкуренция от 22 страни и участието на водещи световни медии BBC, Channel France International, Rai Uno, Rai 3, The Times, Corriere della Sera и други. Предаването на доктор Щонова печели голямата награда Златната статуетка и се превръща в номер едно медицинско предаване света на тема захарен диабет за 2010 година. Доктор Щонова запозна учениците и преподавателите с силата на мисълта. Да бъдем щастливи е навик, да бъдем творци е навик, да бъдем хронично недоволни е навик, да обвиняваме, че някой друг ни е виновен. Е навик да правим най-невероятния таван в Сикстинската капела, да кажем, също е навик да свирим ето тези деца, които свириха. Значи, заучените автоматизми, като негативни мисли, като поведенчески матрици, едно много разпространено явление днес е, хората се чувстват жертви. Знаете ли това? Аз не съм виновен, някой друг е виновен. Външния свят. По телевизията казаха, този е виновен, тя ме предаде, диетата ми не върви. Винаги някой друг е виновен. Обаче знаете ли какво ще ви кажа? Света не ни дължи абсолютно нищо. Ние сме тези, които дължим на света. И колкото по-рано разберем това нещо, толкова по-добре. Защото силата на всеки навик, на всеки автоматизъм е брой повторения. Колкото пъти си повтаряте, аз мога, аз искам да стана лекар, аз искам да стана пианист, аз искам да стана скулптор, аз искам да стана майка. Мозъка се програмира. Той е какъв беше? Невропластичен, страховен. Да. И след това, онези диамантите, които виждахме, вижте, това е един слайд. Ето, всяка нервна клетка на път е като един еластичен дъх. Представете си, от жила всичко започва от едно мъничко нещо, от една искра, от едно жилъче и се развива до голямо дърво. С всичко е така. И шансовете са, или можем да го изоставим като малко, или можем да работим и да продължаваме. Сега го следва. Нобеловия лауреат, доктор Ери Кендъл, искам да ви го обясня и научно, за да разберете колко е важно, когато искаме нещо, да не предаваме мечтите си. Когато учим, ние изграждаме в мозъка си нови синаптични връзки. Тоест, големия мозък, умния мозък, този на Айнщайн, на гените, не е да кажем да тежи 1800 или 2 кг. Умния мозък е това, което нетворква, който разклонява, който затова е хубаво да сме поливалентни, да свирим, да пеем, да танцуваме. Това е да бъдем ренесансови личности. Разбирате ли? Защото това помага да си овладяваме много по-лесно емоциите на живота. Значи, ако първоначалното учебно преживяване не се повтори, тези стимулирани неврони, които правят 2600 връзки след две седмици, спадат и стават до 1300. Тоест, ако аз не бях продължила да свиря, те ще стане така. Обаче аз много искам да стана пианист. И свириш, и сега сме така. Знаете ли, един ден, защото имаме само сега, защото утрето, аз искам да ви вдъхновявам, но утрето никога не е гарантирано, никога не е сигурно. Знаете ли, искам да направя предаване с един от най-авангардните български психиатри, който беше в обсесивно-компулсивните разстройства най-добрия, професор Лъчезар Ханов, може би сте го чували. Той ходеше на конгрес и аз бях взета и все отлагахме, че ще го направим предаването. Той беше най-добрият в България.
Докато един ден ми се обади и ми каза, имаме дата, няма да мога да дойда в ефир, защото ми открих тума в мозъка и почина. И знаете ли колко други идеи съм имала за предавания, за гости, брилянтни умове, които просто на други ден не се събуждат. Затова ние имаме само днес. Знаете ли, аз освен сега ви ме гледате свиря пено, аз съм лекар. Невролог. Работила съм в реанимация и съм виждала смъртта очи в очи. И съм попълвала смъртни актове. И искам да ви кажа, че смъртта никога не е нещо лично, знаете ли. Смъртта засяга всички, които обичаме. Затова трябва много да осъзнаваме какво правим със себе си. Защото всяко нещо, което правим, всяка емоция, всеки стрес, всяка наша нереализирана гениалност ни разболява. Защото знаете ли кой е един от основните рискови фактори днес, за да сме болни, почва ли има една статистика, която е много тъжна. Това не е да сме пълни и да не контролираме кръвното налягане, да имаме фамилна обремененост. Това е чувството на неудовлетвореност. Знаете ли, това да чувстваш, че си недоволен от нещо. Недоволен съм от мястото, където съм, от професията си, от брака си, от връзката си, от кариерата си. Недоволен съм. Но това да си недоволен, разболява. И затова, важно е, понеже имаме само днес, не какво правим веднъж в месеца, не да се събираме веднъж така, или както сега имаме световен ден на рака на гърдата, световен ден на болестта на Алцхаймер, световен ден на сърцето. Всеки един наш ден е живот в миниатюра и затова е важно не какво правим веднъж в месеца, важно е какво правим всеки ден. За мен беше изключително вълнуващо, изключително вдъхновяващо събитие да мога да бъда днес част от този празник, защото решихме заедно с Атанас Карадечев да направим един невероятен мотивационен спектакъл, посветен на тези прекрасни деца. Защото, знаете ли, ние, всеки един човек се ражда с потенцията, с акционния потенциал за гениалност. Обаче после по различни причини ние предаваме тази гениалност, с която се раждаме. Някакси участваме в една фаустовска сделка, на която една ниска цена всъщност предаваме невробиологията на величието, с която се раждаме. Едно детенце на ден чува 23 пъти средностатистически «не, не дей, не можеш». В рамките на 16 години това стават около 148 000 пъти. До 18 годишна възраст, представете си, този мозък бива кондициониран в една такава наглас. Не, не дей, не можеш. Това са 30 000 негативни съобщения, агресия, насилие. И в един момент е толкова трудно човек да съхрани цялата гениалност, цялата прекрасна невробиология, с която се раждаме. Затова аз бях изключително вдъхновена да дойда тук и да кажа на всички тези жадни погледи, които днес ни гледаха, вие сте гениални. Ние носим тази гениалност в себе си. И когато човек има любов, всеотдайност, лазерен фокус и посветеност, той избъдва мечтите си. И всъщност, обичайте това, което правите. Това беше моето основно послание, защото любовта, която даваме, е единствената любов, която остава. Така че бъдете щедри, бъдете всеотдайни. Няма по-прекрасно нещо от това да подаряваш вдъхновение на хората. Благодаря ви, че бях част от този празник. По повод Дени на здравето и спорта, над 600 взаимовци се включиха в организираните спортни мероприятия и дейности – футбол, волейбол, тенис на маса, народни хора и танци, баскетбол и федербал. За първи път бе проведена приключенска игра «Открий взаимовското съкровище». Всички участници и победители бяха наградени с безплатна екскурзия.